4. Не, тройка има. Няма, то тройка по принцип Няма тройка. Добре, давай четворка. Не, всички ли са четворка? Дай ги тук. Всеки един по-горе-долу. Петица има ли? Няма. Шестица няма. Петица. Давай, Няма преференция. 4. 4. 6. Тук няма Гледам преференциите си. Тук има. колко са? Четвърта са 6, 4. с преференции има 108, 108, две преференции на 108. 2 на 108 и 4 без преференции. Да. Колко са до тук? 74. Ми тези са... Ма и ние такива много изхвърляхме. Да. Те, добре. Ние сме изхвърляли, какво значение има? Ни схвърляли сме, да речем още една. Те са някакви... Добре. На машина колко са ти? Нас не наинтересува. Килтова каза не Не наинтересува интересува машина. машината, колко се изглежда. Гледаме кой имаме тук. Такива. Колко ги скара? 74. 6, нали са две тук? Тя си... Първо е четвърти по партии и по номера. Давай Четвърти тук. номер. Не, първо е Има втори. Първи Кой е нямаме, залзвал? нали? Първи няма. Втори 1 с преференция 103. Махай го. Махай го. Събирай го там. 3 имаме ли? Няма толкова. Там е следвайте. 5, 6, 7. Тук са 15. Две. Дай ми и тъс на 103. Тъс. Ето, че 101. Тук няма 101. Ето, че 100. Две ли са? Да. 101. И още има едно. И тук има 107. Преференция. 11 една без преференция. 12.